Бях обещала да кача коментара с най-много харесвания, а това е коментарът на Аргирова. Благодаря много, Аргирова, за страхотната идея. Върна ме назад към моето детство. Това е любимият ми десерт – толумбички. Сочни и вкусни, точно както ги обичам. И хайде сега, готови ли сте? Към рецептата! Los Kids! Първо се приготвяме сиропа, понеже той трябва да изстине. Добавяме 3 чаши вода и 2 чаши и половина захар. Разбира се, и резенче лимон да не забравяме. Поставяме върху котлона, разбъркваме и изчакваме да се свари. След като почне да ври сиропа, засичаме 15 минути, махаме от котлона и оставяме да изстине. През това време аз ще си приготвя сместа за толумбичките. В една тенджера сипваме 3 чаши вода, 50 грама масло, супена лъжица захар и кафена лъжичка сол. 3 чаши брашно, които първо пресях. И сега вече слагаме тенджерата на котлона. След като почне да ври, намалям котлона и добавям брашното. Почвам да разбърквам хубаво с една дървена лъжица, докато се сгъсти сместа. Тук така доста се затрудних след като се сгъсти. Така малко ми е трудничко, но мисля, че ще успея да разбъркам, докато хубаво се събере и се получи едно меко тесто. Така вече изглежда по-добре. И сега да присипим тестото в един друг съд и да го оставим да изстине. След като изстине тестото, ще добавим 3 яйца, но едно по едно. Чуквам първото яйце и почвам да умесвам тестото. Опала. Чуквам второто и пак продължавам да меся. Добавям и третото последно яйце. И сега ще продължа да меся, докато ми се получи лепкаво тесто. Само да споделя, че всичките продукти, които съм използвала, ще ги добавя в описанието под видеото, така че не е нужно да помните наизуст. След като ни се получи вече едно лепкаво тесто, приготвяме си едно нейлоново пликче и такъв накрайник, който го използвам за декорации на кремове, на сладкиши и почваме да пълним. На мен цялото тесто преспокойно ми се побра в пликчето. Сега притискам хубаво с ръце, за да излезне излишният въздух отвътре. Поставяме тенджерата върху котлона, сипваме около половин литър олио и почвам да притискам вече по-силно с ръце и си помагам с ножичка, за да си приготвя вече първите толумбички. Както забелязахте, котлона не е включен, олиото е студено, задължително трябва да е така. Сега аз ги правя по-малки толумбичките, но вие ако обичате по-големи, може да си ги направите и по-големи. А ако нямате от дома такъв накрайник, може да използвате пластмасово шише, като изрежете капачката с формата на звезда, съвсем внимателно с нож и се получава абсолютно същата форма. Сега съм готова вече с първата доза и включвам вече котлона на висока степен. Почвам да пържа и от една страна си слагам близо до мен сиропа, който вече е изстинал, защото трябва веднага след като ги изкарам от тенджерата толумбичките да ги сложим в сироп. Така ще попият и ще бъдат много сочни. Мисля, че вече са готови. Аз по принцип ги обичам по-припекани. Така много ми харесват. И чухте ли този звук? Как съска само? Така, в студения сироп разбърквам, оставам за няколко минути да престоят, махам тенджерата от котлона, приготвям си втората доза толумбички и връщам отново тенджерата върху котлона.
И през това време аз вече да си изкарам толумбичките, които престояха достатъчно в сиропа. Нямам търпение вече да опитам как хубаво изглеждат. И са още хрупкави даже. И топлички. Ето ги вече моите готови толумбички, сиропирани, сочни и вкусни. И мога да ви кажа, че от тези продукти, които приготвихме, ми се получи една огромна купа с толумбички. Не мога да ви кажа за колко човека ще стигне, понеже само аз, докато пържих, изядах 6. Еми, какво да правя? Не мога да се спра. Айде, до скоро!